Има нещо в джоба ти, което мърда, какво бе. Какво в джоба ми мърда? Абе, не знам нищо какво има. Джоба ми е, откъде да знам? Джоб. Откъде да знам? Нещо сложи отзади, хубаво. Нещо го правиш. Не там да седнеш на него. Няма да седна на него, е така ще го бутна на горе. Моя, що не спира? Ей, шш. Мче. Мче. Здрасти, брат! Както ви обещах, аз ще вдигна производствеността на канала ми, затова вече виждате оператор, който си върши прекрасно работата, светлини, сини, червени, отпред виждаш и едно централно, така малко така, да съм и по-бял, не само синьо-червен. И какъв е повод да всичко това да се случи? Почваме нова поредица в YouTube канала Чефо, наречена Backstage, където ще ви срещам с любопитни хора, които ще отговарят не на моите, на вашите въпроси, аз ще бъда просто един проводник. Човека, без когото това нямаше как да се случи, е моя режисьор, моя добър приятел Румен Русев. Вкарвам го тук артистично. Здрасти. Здрасти, Румба, много ми е драго. Как се случи това нещо, бе? Как изведнъж още един човек ми дойде в канала? Я кажи поне откъде се познаваме. Мисля, че беше 7 или 8 години, запознахме се на един артфест. По това време аз още се опитвах да бъда актьор. Така да се изкажа, ние спахме в една стая. Ти беше на едно диванче, ако се сещаш. Чакай, беше... човек, чакай малко, аз не съм те викнал тук да ми говориш, сме спали в една стая, бе. Това е YouTube, бе. Абе, тези хора ще си помислят някакви други неща. Е, добре тогава, значи това да се изреже. Добре, това ще отпадне. И какво стана след това? След това поддържахме връзка. Ти учи в Лос-Анджелес, учи в Лондон. В Лос-Анджелес, в Лондон, 6-7 години, не бях в България, но реших, че сега е момента да се върна, защото някак си нещо ме дърпаше тук, исках да творя тук. Искал си да правиш клипове за YouTube канала, че в момент ми е пределно ясно. Това е била така първопричината на всичко това. След което аз пожелах вече да работя и с така режисьор, оператор, извън пределите на тукличките тук вкъщи. След което се свързах с Румен, той пък беше видял една поредица от Vogue, това предполагам всеки го знае. Те имат нещо като сериал, реалити шоу, 73 въпроса с и някаква известна личност. И както се казва, ние решихме го побългарим, Чефо предложи някакви... И вкарахме вашите YouTube въпроси, така че всички наши гости в предаването ще отговарят, както казах отново, на тях. След което, преди да сме казали, разбира се, и първия ни гост, ако може, така, последвайте YouTube канала на Румен Русев. Ти всъщност ютубър ли ще ставаш също? Може и ютубър, да. Аз в моят канал правя по артхаус неща, филмчета, влогове. Ти всъщност гледа един от моите влогове и така ми писа... Артхаус, брат. Аз дори не знам по артхаус. То и аз не знам, но звучи добре и реших да го кажа. Добре, маняци, последвайте ме в социалните мрежи. Ако искате да подкрепите също творчеството ми, имам мърч с тениски, имам мърч с кейсове. Включително може да станете мой месечен патрон в сайта Patreon с сума близка до сърцето ви 10 цента, 1 евро, 1000 евро и така нататъка. Нашия първи гост се казва Любомир Жечев, един от ютуберите на България, които може да бъдат любени от много хора, недолюбвани от още повече и така нататъка, но истината е, че той никога не може да бъде неискрен. Така, в интерес че... на истината, извинявай, че те прекъсвам, но той е единствения гост, с който всичките ни тейкове се получиха от първия път. Абсолютно прав. Което доста ни впечатли. Айде не ги занимаваме повече хората с нас. Любомир Жечев, 20 въпроса, брат. Здрасти, брат! Декора зад мен ти е абсолютно познат, защото днес съм на гости на един от така популярните млади български прогресивни ютубъри, чието, така, чието образ и подобие са тук до мен. Вече може би се досещате на кого сме на гости на... Какво правиш тук, Чефо? Чакай, брат, те първо ще я да ти казвам колко хора те харесват, колко хора те мразят. Ебе, какъв е този оператор с тебе? Какво снимаш тук? Ти си точно като наистина класическа българска звезда, брат. Ма какво правите тук? Веднага рязко влизаш. Аз не съм Жени Калканджиева. Много ти благодарим за гостоприемството.
Много си милчен и така приоти в твоето място. Тази стая беше доста популярна едно време, преди да влезеш в новото студио. То е долу-горе подобно на това, малко по-късно ще видиш най-вероятно. Ще ни разходиш и там. Ами да, както виждаш, подредих специално за вашето идване, макар че се направих на изненадан. Все пак, нали, микрофонче. Любо, имаме 20 въпроса на мои YouTube потребители към теб. Надявам се да ги понесеш. Има глупави, има и много интелигентни. От тебе са глупавите, от потребителите. Аз винаги допълвам, точно така. Добре, ами какво сега започва ли? Ми разходиме тук някъде, виждам тук едно като голф игрище. Любов, аз викам да ме просходиш малко, но аз вече съм впечатлен от наличието тук в стаята. Да, си, добре, нали се разбрахме, че няма да снимаме тоя стол, бе, братче, веднага. Дай ми някакво обяснение, това килийно училище ли? За първи път те виждам и ти веднага да ме злепоставиш. Да, кой е това? Каква е тази конструкция? Е, не виждаш ли какво е? На мен ми прилича на такова, нали ти казвам, чинче от... Това е конструкция за снимане, бе. Видях я от Casey Neistat, нали си го чувал? Да. Еми, същото, ама много по-зле. Идеята наистина е, тук слагаш камера, тук има някакъв болт и можеш да правиш такива кадри отгоре надолу. Става много яко, но не съм го ползвал. Никога. Не, един-два пъти. Малко ми е лодско, малко ми е лодско, маяк, честно. Бати, специално за тебе ще направя някакво видео с топ моушен анимация, да видиш силата на тази конструкция. Любо, казвай сега. Казвай сега. Какво ти коства прекалената искреност, която ти така употребяваш? Аз не мисля, че съм чак толкова прекалено искрен. По принцип аз. То или си искрен, или не си искрен. Старая се да бъда в YouTube и... Това е ми отговора ми. Имаш други. Толкова, сия толкова. Не, съгласен съм. Абсолютно мисля и аз като теб, но все пак съм проводник на тези въпроси. Как беше детството ти в търговище? Имаш ли някой любопитна... Между другото чух, че ти имаш нещо общо с търговище. Аз имам баба там, да. И сме ходили на един и същи компютърджия в Махлата. Прибай Иван. Ти си по-малък, обаче разминали сме се. Ами, весело ми беше детството в търговище, като повечето от децата на 90-те играехме супер много навън и да. Карал ли си балканче? Имах Уигри 3, между другото. Това е много по-готино от балканче. Много се гордеех с него, но съм имал и балканче, да. Искаше за история да бе. Да, нещо любопитно. Аз бях подготвил, между другото, защото това е най-яката история, за която се сетих. Пети клас, уважаеми зрители, се развива действието. Фенки Фенки е тотален хит в цяла България. И аз с един приятел, който имаше уредба, решаваме, че ще впечатлим две момичета и ги каним от тях на гости. Каниш ги от тях? С него, да. А, няма не да в момичетата. Няма да му казвам прякора, че ще вземе да се обиди, ако гледа. В тях, в приятеля ми с уредбата го каним. Добре. И каним и момичетата. Те сядат на един диван и ние пускаме инструментала на Фенки Фенки и през това време с 20 дуранта. Искам да всички Фенки Фенки, той пее частта на конса, аз на Миша Шамара и уния двете сидят и избухват. Да. Но... Гетна ли лейт след тази работа? Какво да? Ами не, пети клас. Знам. По-късно се случи. Поред мен ти си акселерат, така или иначе. Добре, как се промени живота ти след картицата? След този формат? Може би най-съществената промяна беше, че непосредствено след като излязах от предаването, много хора ме спираха и ми казаха: е, брат, браво, разби ги, много яко. И fast forward 2 години някъде по-късно, като видя някой на пътя, от време на време: е, бе, тебе май съм те виждал някъде. Само да ти кажа... Следто, това е славата на реалити звездите. Това е една такава моментна известност, един авер и вика, нали, при штракване. Тебе май съм те виждал някъде. Да. Минаваш, след това има и друга фаза. Ти не си Леоне от Big Brother, защото в един момент вече всички са от Big Brother. Реалитетата почват да се мешат. Няма ли разходи още мъничко тук? Няма проблем, човек. Има какво да покажеш. Много неща. Ами дай да седем тук на легендарното диванче. Е, чак пък легендарно. Където толкова много хора са загубили главата си. Вече казвам. Е, колко непринудено. Случайно. Я ми кажи, кой е стилът музика, който най-много те е вдъхновява? Какво бе? Смисъл, още по-непринудено да стане. Ами, не, гледай са. Принципно, аз със сигурност не съм... Ох, извиня, пикнах микрофона. Не съм човека, който да говори за музика, защото не съм меломан.
Но да речем, ако ми пуснеш A Seven Nation Army couldn't hold me back. Винаги какво ще... е това, бе, Любо? Е, как, не знаеш ли? Не. The White Stripes. What the fuck? A Seven Nation Army couldn't hold me back. Как можеш да не знаеш тая песен? Ти не можеш ли да слушаш Денис Телофиков като нормалните хора? Ай, добре. Добре. Давай нататък. Добре, дай, дай да стреляме. Айде, коя... няма работа. Коя дестинация ти е харесала най-много? Бати, къде си пътувал? Това лексикон, бе! Еми така е, това са YouTube потребители. Добре, ами Ню Йорк ми, ми е харесал най-много. Бил ли си там? Ами не, не съм. Как ще бъдеш, бе? Къде не, много е яко, наистина. Ако трябва да отговоря сериозно, Ню Йорк ми направи супер добро впечатление. Духа някакси на този град те кара да мечтаеш, всичките тия сгради те карат наистина да даваш максимум от себе си. Обаче и усещаш, че има толкова много хора и толкова много конкуренция, че ако не си някакъв работохолик, ще те смажа този град. Но аз бях само една седмица там, така че всичко. Какво прави там? Ми разглеждах. Ходих на Бродвей, ти нали си актьорче. Ходих на Бродвей, на мюзикъл Чикаго, Empire State Building, много неща. Много яко. Има ли нещо, за което съжаляваш? От посещението ми в Нью Йорк? Не, от така, генерално, в живота. Не, вече съм в такава възраст, че не съжалявам за нищо, което съм направил. Малко клиширано, но давам си сметка, че абсолютно всички грешки, които съм допускал, са ме довели до тук. Нали? Което си е, това е предстояща грешка. Имам предвид наистина, че са ме направили човека, който съм в момента, а аз в момента се чувствам много добре и смятам, че съм на прав път. Да, и този човек, който ти си в момента, какъв хол има? Дай, ако искаш да ти го разгледам. Ох, майко! Айде, MTV Crips за бъде. Айде, дай. Тук сега ще направим един кът. Аз това ще да те питам, тук хола ти е поне 130 квадрата. Гледай какъв лукс, гледай какво нещо. Това е стол, подложки за масата. А такъв имаха на селмето. Гледай каква саксия, човек. Гледай. Операторчето, не с обувките на килима, бе! Гледай какъв килим. Разигра се. Любо, искаш ли да продължим с лексикона? Да. Има ли човек, на когото се възхищаваш? Освен на себе си, защото ето, си знаем темперамента. Ще ти отговоря сериозно. Възхищавам се на всеки, който смята и искрено вярва, че е намерил призванието си и следва мечтите си. Независимо дали става въпрос за спортисти, артисти, бизнесмени и така нататък. И ще дам един нестандартен пример, защото скоро гледах един документален филм. Казва се Jiro Dreams Sushi. Разказва се за 94-годишния Jiro Ono, който е един от най-известните суши готвачи в Япония. И човека има всеки ден на 94 годишна възраст продължава да ходи в ресторанта си и да търси перфектното суши. И само и зрителите, гледайте документалния филм, малко е скучен, но започва с един негов цитат. Според него смисъл на живота е да намериш, да отдадеш целия си живот, да развиеш някакво умение. А братле, ние тук сме... Умение си развиеш. Тук в България ние знаем абсолютно всичко на 20 годишна възраст. Няма нужда да достигаме до 94, а нас всичко не е ясно. Просто да, бях много впечатлен, че някой човек с такава отдаденост може да прави едно нещо цял живот. На мен до сега не ми се случва. Ами добре, защо тогава пък не отиде да живееш в Япония, а остана тук в България, когато ние не мислим по този начин? Защото някак си усещам, че тук ми е мястото. Не съм мислил никога да емигрирам. Между другото, трябва ли да гледам в камерата? Да, от време на време трябва да намигаш, така да не е приудил. Да знаят, че си мисля за тях. Добре бе, чувстваш ли се в свои води? Аз се чувствам много така недобре идентифициран, точно заради тук това. Тук в България? Да, в смисъл на всеобщото мислене тук. Аз, според мен, България е изключително добра възможност за реализация в много в сфери, в каквато си пожелаеш всъщност, защото няма почти никаква конкуренция. Пате, щом аз станах канал с 100 000 абоната в YouTube за една година. Любо, я кажи, ще направиш ли клип за мене? Ето, чефо ми е конкуренцията, чефо. Как да не го минеш? Да, какво? Кажи ми, ще направиш ли клип за мен? Не дойде ли този момент? Нали се разбрахме там пликчето, нали затова го носи, бе? Не, бе, сериозно, много хора смятат, че така
самоцелно правя видеа за други ютубъри, не е вярно. Правя видеа обикновено за други ютубъри, когато смятам, че по някакъв начин лъжа. Ти... Играя малко на ръба. Айде ще ни разхождаш ли някъде другаде? Обясни ми това, което стои на средата на коридора, маня. Какъв лукс, човек. Ще ми обясниш ли какво става тук? Зрителите да не завиждат и много тук картини и работа. Ей, така живеят богатите ютубъри. Какво викаш? Богата работа, човек. Защо имаш това в коридора? Ти нямаш ли снежен човек в коридора? Брат, който ме гледа така злобно. Аз мисля, че всички имат. Не, бе, тук държа приятелката си. Ти спомена, че май имаш, така че да. Сигурам се. Ами прави го. Между другото, ти докато излъчиш това видео, евентуално може да сме го вкарали в последващото мое видео. За... Идеята е да го ползвам за скрита камера. Тук нетрадиционни секс кукли. Влизаш отдолу и като... Някакви пешеходци, като минават покрай него, ти го мърдаш и те се тряскат супер много. Много яко, брат. Ми открадна го. Революционер. Открадна го от друго YouTube видео. Не се съмнявам. Целият ти контент е тук, бе. Дай да ходим. Да. Студио ли са? Заповядай, чефо, заповядай да ти покажи бат Любчо къде прави магията на влогчетата. Тук имаш 7 светлини, бе, брат. Синьо, жълто. Трябва наистина да направя уточнението, че по-голяма част от нещата тук са на оператора, с който работя. Стоил вътре, shout out. Не са мои. Принципно на живо изглежда по-тъпо, отколкото на камера. Маняк, супер по-скъпо изглежда, разбираш ли? Сериозно? Да. Мен изглежда някакво много по-такова... постно. Постно. Любо! Да. Защо имаш детски дрешки, бе, брат? Това е на оператора, бе, на оператора. Кое е това, бе? После се смееш на Майкъл Джексън, че прави нещо. Да не ми излезе име, това на оператора снима коледни фотосесии на деца и тук виж имаме и камина. Между другото, ако ви трябва фотосесии, там имаме коледна елха. А, така. Утвърждава се историята. Много важен въпрос. Да. Как мирише радиаторът, когато не работи? На мизерия мирише, душил съм го. Бил ли си в гей бар? Веднъж, ама си тръгнах. Тръгна ли си? Беше много тъп. Къде беше това? Тук в България? Не е проблем, нали? Веднъж от веднъж не се става. А ходил съм, да, в... имаше, като бях студент на Витушка, някакъв клуб, отидахме. За базика е много ясно. Имаше и колежки, не само колеги. С група приятели. Да видим какво е. Ама седяхме 5 минути страна. Зелеви или лозови серми? Пълни ни червени чушки. Майко, ти си много нетрадиционен, бе. Извинявай. Нали това трябваше да са бързи въпроси? Да. Пушил ли си марихуана? Пушиш ли? Мен много... Постоянно ми казва, че много пуша човек. Аз... въобще... Да, добре. Пушил съм марихуана, но не пуша по принцип. Да, не е любов. И цигари не пуша, но също съм пробвал. Крек? Хероин? Не. Избягваш? Други неща съм пробвал. Имаш ли си приятелка? Да, отскоро. Да, тя е в Снежния човек, предполагам. Да, трябваше да ви я покажа. Ами разгледахме ти детските дрешки, ела малко насам. Ела тук на тази артистична светлина, много добре ми стои. Много ми е артистично. Тук всичко е прекрасно, такъв артистичен човек като мене, като видя минимализма горе. Я кажи, тук сме в момента в леговището на Звяра Любожечев. Как започна YouTube канала си? Защо го започна? Защото имах вътрешен порив за самоизява, който така дълги години потисках от онзи глупав страх, не знам дали ти си го имал, ама какво ще си кажат хората? Добре, това винаги го има налично, но не ти ли беше кринч първите пъти? Ами, да ти кажа, на мен второто или третото ми видео беше нещо от сорта на лечебно джакузи в гората и ходих в някаква местност тук до София и се топих в една локва там, което се нарича уж джакузи. Епичен. И да, снимах страшни глупости, аз ги харесвам да е, но има странни моменти. Особено когато нямаш голям брой последователи, и правиш нещо и на околните, като те видят да разнасяш една камера, е супер. Ти рецитираш и опълченците на Шипка, въобще. Явно всеки е минал през такива неща и аз имам доста по-странни. Любо! Най-вероятно ще продължа да правя от време. Кажи ми, кога ще си имаш свои YouTube приятели?
не сме ли приятели вече? Може да се дистанцирам. Ти си доста така... В крайен случай ще направя giveaway за моето приятелство, в който да участват всички ютубъри. Като преди това, разбира се, какво трябва да направят? Да ме събскрайбнат в YouTube и в Instagram. Тук ще сложиш една рекламка. Да, задължително. Ах, как се изпроси пак, бе. Това не сме го правили с други, но... Няма как. Добър търговец си. Все пак. Добре, как определяш дали едно съдържание, което ти създадеш, е качествено? Много прост въпрос, но ти благодаря за него. Принципно, аз като направя едно видео, като го монтирам и накрая, ако усети едно вътрешно удовлетворение, то в повечето случаи става така, значи смятам, че наистина съдържанието е добро. Колко гледания ще направи, не знам дали ще се съгласиш с мен, няма как да знаеш, никой няма как да знае едно видео колко ще направи. Важното е просто като го завършиш да ти хареса. Това е един сега въпрос от мен, не от мой YouTube потребител. Да. Има ли видеа, които си създал, отделил си няколко дни поне от живота си и после не си качил? Не. И аз съм така човек. Аз си харесвам всички видеа, между другото. Аз някои неща не харесвам, но винаги ги качвам. Не, аз по-скоро дилемата е какво да изрежа. Не знам при теб как е, но защото обикновено се снимат повече неща, но идеята е, според мен поне, на видеата е да ги направиш, да кажеш максимално много с максимално малко думи. На мен, видимо, не ми се получава. По 30 минути някакви късометражни филми. Дай да поседим тук, най-после на това. Така, има един YouTube потребител, който задава по-пиперлив въпрос. Позволяваш ли? Този номер съм го играл този матч, да се оправдаваш с YouTube потребителите. Те питат, не ти. Аз съм само един такъв проводник на техните интересни питанки. Значи, като цяло, пита те един потребител, ти защо постоянно плюеш по някакви влогъри и не можеш ли, Любо, ти да се зарадваш на техните успехи? Да. Господин Жечев, както е упоменато. Зависник, мръсен, долен, гаден съм аз. Ами, това ми е един от въпросите, които така малко се смея на тях, като ги чуя. Но ако трябва да отговоря сериозно, не мисля, че плюя нито един YouTube потребител. В видеята, които са за други влогъри, смятам, че съм имал причината да го направя това нещо. И винаги, когато съм правил видео за друг колега, да го наречем, това е било, защото смятам, че лъже или манипулира аудиторията си с някаква лично, за някаква лична облага. Фактически това нещо те прави силно харесван и силно не харесван пък от... Вероятно да, но смятам лично аз, че това е полезно за скромното ни YouTube общество, защото хората, най-просто казвам, ще се научат как да правят коректно реклама. Абсолютно прав си. То е полезно и за цялото общество да има... Между другото в Русия, не знам дали следиш руски блогъри, следиш ли? Там има един опозиционер, който прави много сходни видеа на твоите. Алексей Навални се казва. И има около 6-7 милиона. Но той прави антиправителствени разследвания. Да. Гърми. Ами, между другото, в България, ако някой тръгне да прави такива видеа антиправителствени, според мен ще стане много бързо популярен. В същото време обаче трябва и да имаш, както се казва, топки. Аз съм си го мислил да правя такива видеа, но просто в момента все още не ми се занимава с политика. Иначе има много неща, които ме дразнят. Не си мислете, че ще ги пренебрегна. Въобще не се и съмнявам. Любо, кой ти е любимия ютубър и кой ти е най-дразнищият? Ами, любимия ми ютубър съм аз. Никой не може да повярва какъв неочакван отговор. Кажи ми пък, кой ютубър няма да отговори така, ако е искрен? На тебе кой ти е любимия? Ами, на мен Анди Студио. Много ясно, че всеки преди всичко най-много обича себе си. Сега, това е най-нормалното нещо. Какво беше друго? Кой е най-дразнищият? На страна от Чефо. Да, тук искам да направя една вметка. Много ме дразни, като питат някакви ютубъри, кой ти е най-дразнищия и почват: еми, никой не ме е дразни. Сега слушайте как се отговаря на този въпрос. Първо, аз не смятам, че най-дразнищия е правилната топ класация. За ютубърите, според мен, по-правилната класация е кой е най-фалшивият ютубър. Да. И не знам кой е на първо място, но на едно от челните места, поне лично за мен, е Слави The Clasher. Благодаря ти. Съгласен ли? Съгласен ли си?
А? Аз не обичам да конфронтирам. Не, съгласен съм. Любо. Съгласен съм. Не искам да го зле поставям, че няма проблем. Ти като направиш видео за Слави Клешера и получаваш толкова дислайк, колкото и лайк. Не всеки може да го направи. След това го гледах. След това видео мина 1-2 месеца. Почна да говори пак, в началото ми отговори на моето видео с нещо от сорта на да, критиките ти са правилни, бля. След мина 1-2 месеца и направи някакво видео, в което не спомена името ми и пак хейтерите, това хейта, хейтер. Това хейта, това, пак такъв хейт, както и да. Извиня. В този ред на мисли, когато направиш едно по-остро видео срещу някой, страхуваш ли се по някакъв начин, че той може да отвърне с нещо, както го е казал YouTube потребителя, аз отново да се скрия за този параван, с нещо много лошо? Ами, не знам какво... Убийци ли да ти праща? Сик! Не знам какво е това много лошо. Принципно, смятам, че рано или късно аз също ще направя някакъв гаф и хора ще направят подобни видеа на тези, които аз съм правил за други влогъри. Това неминуемо ще се случи, рано или късно, но се старая, особено откакто съм ютубър и имам някаква по-голяма аудитория, с ръка на сърцето мога да си кажа, че се старая да бъда искрен и да не лъжа най-малкото зрителите си, а и въобще в ежедневието си да се държа, така да се каже, достойно. Иначе съм правил страшни глупости, ама те са по-назад. Ама май не ми отговори. Дали се страхуваш от някой? Не. Така като саморазправа, примерно. Не се страхувам. Имал съм разни притеснения за някои от видеята, които правя, но чак страх. Маняк, ти си дънгалак 2020, никой нищо не мога да ти кажа. Сега съм отслабнал малко да ти кажа, трябва да почна фитнес, че да ти гледам, че добре, тук на помпа. На болчета, това азотни бустерчета. Тренирах, да. Брадър, това е от нас. Добре, това ли беше? 20-те въпроса минаха, как ти се сториха? Ами, искам между другото да ви поздравя, много добра идея. Аз с интерес ще гледам всички други хора, които участват, наистина. Харесвам идеята, жалко, че не я измислих аз. Любо, точно заради това нещо, чакай, заради тези думи, епизода ще е първи, защото така мотивиращо звучи за другите. Да. Не, наистина. Ева, много готи. Благодарим ти, братле. Мерси, успех ти желая. Благодаря. Голям, много голям беше той, Любо Жечев, братле. Всъщност, защо избра това да ни е първи епизод? С интересна истината, Любо не е участвал в някакви предавания, не е правил колаборации и някак си мислих, че би било интересно на публиката, на твоите фенове, пък и на неговите, да научат малко повече за него. То не е само това, човек, той ни покани в тях, в студиото се разгледахме му там снежните човеци. Ти да имаш снежен човек, братле, в коридора, в който да криеш жена си. А, да, и това беше уж смешка, но може и да не. Независимо от това, хора, това беше нашия първи епизод на Backstage. Ако това ви е харесало, цъкнете един subscribe за двата ни канала. Моя име е Румен Русев. В същото време, следващия понеделник, в 17 часа, ще бъде нашия втори епизод. Втори епизод! Така още по-драматично да стои с тези двата пръста напред. Когато ще гостува българското Барби Андрея Иванова, дамата, която иска да кандидатства за световен рекорд на Гинес за най-големи устни в света. Включително ще видите тя как пие вода, тя как яде дюнер, мазни ли си, окапва ли си и да разберете, разбира се, повече за нейната душевност. Звучи доста интересно. Да, и аз тъй си мисля. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф, а вече очевидно и неговия. Ай, чао, готови сме, нали? Кът! Ай, се толкова. Ай, операторчето. Ти пък веднага да оставиш тая камера, иначе. Ей!